Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Днес с Никола Кереков, Турлогио вече, Никола, трябва спра да се повтарям, ще си говорим предимно за космос и разбира се ще засегнем и някои от темите в здравния ни месец. А, какво си ни подготвил днес, Никол? Между другото, аз преди да започнем, само като, като, видях първата новина, аз естествено я проследих и в медиите а, за апарата Озирис Рекс. Не знам защо мозъка ми реши да тръгне по една много странна тангента а, и се сетих за един великолепен филм, Никола, от 96-та година, който не знам дали си имал привилегията да гледаш. Казва се Теодор Рекс. Не. Гледал ли си Теодор Рекс? Не, нищо не ми говори. <къкък> Това Никола е най, най- скъпия филм, който е излизал директно на DVD. В главната роля е Лупи Гобрък, която е Ченге а, с партньор антропоморфен динозавър, които Уау. търсят убийци, убиец на, масов убиец на динозаври. Масово. Ама това е някакъв микшър Няши между... е каква бутафория. И между игрално и, и, и анимационно. <към> <Okay>. <към> точно така. Точно така. може си представиш, антропоморфният so... динозавър yeah. е голяма кукла. И е покъртителен, покъртителен филм. Просто... Значи то тип хибридизации на, в, в, киното ги мрази още от времето, когато се опитаха да направят нещо подобно хибрид между игрално кино и Луни Тунс, ако си спомняш с... Е, е с, щоба, Space Не, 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 Space Jam е по-добре, имаше едно много гадно. едно нещо подобно беше с зайци. е Роджер Рабет се да, нещо, това. Май точно да, това да, беше. Да, да, да. да. А, филм от 96-та година, може би година не е толкова добра за киното колкото беше 99-та година. Между другото, а, вчера попаднах на една статия, която ми изреви главата. Не знам, защото тръгнахме да си говорим за Кио Никола, но просто сетих сега. Mm. 99-та година, а, само да ти напомня какви филми излизат в тая година, mm. Никола. Само слушай за какво става въпрос. А, American Beauty, американски прелести, който печели Оскар. Тогава дали е заслужено, не съм сигурен. Талантливия мистер Рипли, а, Зелената миля, а, Fight Club излиза тогава. Американски пай, Матрицата. Шесто чувство, 13-я войн, Sleepy Hollow. Брутални неща, разбираш ли? Не е смисъл. Mm -hmm. а, излиза тогава и The Blair Witch Project 99-та година. Толкова на, на, толкова на сите на година не сме имали май скоро. Да, това е точно преди края на великата епоха на 90-те години, когато всичко някакси беше хубаво и бяхме изпълнени mm -hmm. с амбиция, а всички филми произведени тогава някакси си апокалиптичното бъдеще, което, което Никола ни предстои. Явно. Явно, Започвайки да. Започвайки с матрицата, да. Ху, айде спирам да говоря за кино нещо, да не знам, що в тая посока да си поговорим малко за астероиди, Никола. А, астероиди. Абсолютно. Астероиди? Метеорити? Астероиди. Ще обясняваме ли пак разликата за дилетантите <laughs> или не? На нашите слушатели Няма, вече оставим, са оставаме го за домашно да си го проверят. <clears throat> Иначе а, ние за Озири Рекс си говорихме вече преди, мисля, че два епизода, когато така до голяма степен успяхме да анонсираме какво предстои да се случи. Това нещо се случи буквално преди дни. Предполагам, че доста от нашите слушатели, зрители, хора, които следят проявите ни и се интересуват от наука, вече са попаднали на доста стати, репорти, видеа и така нататък от кацането за връщането на пробите от астероидът Бено. Сега, доста първи неща успя да постигне мисията Озирис Рекс, но едни от най-важните са, това е нещо много интересно, че това всъщност е първата мисия, в която НАСА взима проби от астероид Доста НАСА. Не се справяха толкова добре с това. Японците mm -hmm. бяха доста mm -hmm. по-добри. Имаха а, преди това две мисии до два различни астероида. Това са Хаябуса 1 и Хаябуса 2. И всъщност така, е, е, това е и първата мисия, в която НАСА успява да върне такъв материал а, на Земята. И а тук... Хаябусите също върнаха материал на Земята. Едната. Едната. Хаябуса 2. Другата не. <кък> а, сега целия, ама, успява да върне няколко грама. Сега ще видиш обаче колко са успели да върнат американците. Сега целият апарат е с големината на голям микробус, такова малко, даже към автобус отива. Но на Земята всъщност не се върна целият автобус, а само капсулата, която съдържа пробите, взети от астероидът Пено. 250 грама проба би трябвало да съдържа канистъра а, с а, скъпоценните проби. А, иначе по време на приземяването си капсулата се спусна през земната атмосфера с 12 км в секунда, което е около 43 000 км в час, почти два пъти по-бързо отколкото скоростта с която орбитират сателитите в близка земна орбита, например. А, 32 G-гравитационно претоварване хм. са изпитали а, пробите и цялата апаратура на борда на въпросната капсула при пиковото натоварване а, в атмосферата. Това не когато... се отразява никак, нали? Извинение. Еми, са на скали не, ама на нещо мекичко. Като... А, нещо мекичко ще стане много тешничко ами... бързо. Не, точно така. Иначе до 2900 градуса се загрява капсулата. Съответно, нищо не може да издържи такава температура. Повечето метали се стапят при такава температура, за да оцелее съответно капсулата. Тя била покрита с топлинен щит, много подобен на този, използван в в астронавските капсули. А малко след а, този етап на максимално претоварване, нали, при контакта си с атмосферата, капсулата постепенно намалява скоростта си и при достигане на определена скорост се отваря първия парашют, така наречения дрог парашют. То, неговата, то е с много, малка, много малък диаметър, но от, от, от изключително здрава материя неговата цел не е толкова да забави пробата, колкото да. Осигури, да осигури контролираното изпускане, т.е. тя да запази траекторията си на движение, да не се влияе толкова от ветрове, и така нататък, за да са наясно къде точно ще се приземи или относително къде ще се приземи. Приземяването беше планирано на територията на една военно-въздушна база в пустинята в Юта. А че те да доста точно вече ги правят тия неща, no, no. не е като да каса ня някъде A, в пустинята Невада. Малко по-късно се отвори и вторият парашют, който вече беше много по-голям. Неговата роля беше да забави а, пробата до скоростта, с която се спуска един средностатистически парашютист, след което тя падна на повърхността. Всичко това беше беше изучвано на живо и милиони хора по цял свят следяха какво се случва. А, много интересно последваха много интересни моменти, в които един хеликоптер обикаляше, а, капсулата, гледаха я дълго време, множество камери бяха насочени на там, а, но фактически това приближаване се се забавяше, хората почнаха да нервничат. Защо толкова се забавяме? Защото тази космическа проба се е загрява до почти 3000 градуса и отнема известно време малко е поистине, за да можем ние да я пипаме и да боравим с нея изобщо. Трябваше да пуснат български сапиори Никола, Потници да свършат тази Аз работа. Аз просто си го представям. Да отияте така с пръчка. Нали? <laughs> просто Жи си го представям да. това цялото нещо. Абсолютно, абсолютно реално е в главата ми. Сигурен съм, но, че тази нощ ще го сънувам. А, но иначе специалистите от НАСА а, репетираха за това нещо в продължение на месеци преди това, като многократно повтаряха това нещо. Включително използваха а, макет в реални мащаби на, на въпросната капсула с пробата. Спускаха го от самолет, от хеликоптер, след което имитираха всички процеси, през които трябва да премине а, това нещо, за да, за, да, за да вземат по безопасен начин пробите, така че да не, има минимален шанс те да бъдат контаминирани или замърсени от земни проби. Не е много ясно, нали дали корпусът на тази капсула ще е щял да издържи голямото претоварване. След това приземяването, затова екипите са работили с идеята, че той вече а, канистъра е може би леко струшен, така че трябва да се действа много бързо и точно. Какво направиха след това? Им почнаха да го увиват в едни найлони и разни други материали получи се едно такова многослойно светоотражателно, такова сребристо пакетче, което беше закачено с а, такъв а, кабел, с въже за един хеликоптер, който го хвана и го занесе до най-близката база а където всъщност а, трябваше да се извърши първата преработка на пробата, това което направиха учените и екипите на място е, че те прехвърлиха м, канистъра с пробата, т.е. извадиха канистъра вече с пробата, сърцевината, това за което всички астрономи и планетарни астрономи мечтаяха от толкова години, тази капсула съдържаща материал от друг свят капсулата представлява много малка част от съответно канистъра, представлява малка част от цялата капсула. Съответно капсулата трябваше много внимателно да бъде отворена, канистъра да бъде изваден и да бъде много бързо поставен в азотна среда, за да не се променя състава му, тъй като азота е доста такъв инертен газ, не взаимодейства толкова активно с различни съставки и затова по този начин ние можем да запазим пробата по начина по който е била винаги. Съответно, пробите се и изстудяват. Целта е, ако в тях вътре има затворени газове, когато ги изстудиш, излизането на тези газове от вътрешността на паршинките и пробите от скали ще бъде значително забавено, по такъв начин учените в последствие могат да ги анализират много по-точно. След което, когато се приключи с това, учените преместиха пробата в самолет, който пое към Джонсон Space Center в Тексас, където ще бъдат съхранявани пробите а какво ще ни дадат тези проби като информация много най-вероятно, тъй като не всеки ден имаме възможност да боравим с проби от астероиди на възраст подобна на възрастта в, в, в която е формирана цялата Слънчева система оценява се, че Бено е фактически почти непроменен от 4,5 милиарда години докато Земята, сеща се, не е точно такава среда. А, освен това, нали, освен че ще ни разбере, ще ни помогне да, разбере по, да разберем повече за происхода на, на Слънчевата система, вероятно тези проби могат да ни дадат повече информация за състава на вода в а, един типичен астероид, подобен на Бено и съответно, може би происхода на живота на нашата планета, тъй като на подобни небесни тела, включително и на комети са засичени с помощта на различни уреди, а, наличие на органични съединения, които може да са дали началото, началният тласък за формирането на живота, такъв какъвто го познаваме. А, ние си говорихме доста по темата за Озирис Рекс. Няма да навлизам много в детайли за самия апарат, на който му е интересно. Между другото, доста линкове ще оставим в описанието. Към този подкаст, може да прочетете повече много интересни неща има за него. Иначе, какво ще стане с пробите? НАСА разбира се, ще задържи лъвския пай от тези проби. 70% от тях остават а, под юрисдикцията на Съединените щати и ще бъдат анализирани в продължение на години в техните лаборатории, като съществена част от тези проби нещо много интересно. По-голямата част от тези проби Петко ще бъде изцяло замразена, дълбоко замразена и оставена за бъдещите поколения. Идеята е, че сега може би не разполагаме с достатъчно апарати и достатъчно напреднали инструменти, с които можем да засечем различни неща, пък бъдещето ни дава такива възможности. Затова решението на НАСА е било, че може би нямаме достатъчно. Техника в момента и затова по-голямата част от а, пробите ще бъдат замръзени за по-нататък. Това ми се струва изключително странно. Странно, необичайно решение, но. Пък... Не, и то ми, се, то ми се струва странно, защото. Усвен... Висока перспектива, нали? Да, при все, че имам тройка по химия. Нали, колко, колко нови технологии са необходими, за да може ти по някакъв начин да извлечеш. Основната информация до ниво атоми, кварк а, от тая материя. Ами не можем да знаем това, Петко. Смисъл наистина няма как да знаем как ще се развие а, изобщо науката за материалите в бъдеще. Аз просто не знаех, че дори хипотетично а, в момента има някакво, че, че дори на, на теория съществуват празнини в. Това познание нали, на състава Спор, на материята? Е, е, според мен е по... е, има. Да. Просто няма как да знаем всичко, не разбираме mm. всичко. А, иначе, по същество, според мен, причината за това е тъкмо обратната. Причината е факта, че имаме много добри инструменти в момента, които изобщо не са им необходими много материал, за да си свършат работата. Така че по-скоро се използва малко материал, а остатъка, вместо да го прахосваме, ще бъде оставен за по-нататък, защото може да помогне в бъдеще за да. други неща. А какво ще стане с остатък? 30%, 25% ще бъдат раздадени на над 200 учени от 35% научни институции по цял свят. Ние, 4%, там ли сме? Не. 4 ще бъдат предадени не никога. Петко. 4% ще бъдат предадени на Канадската космическа агенция за нейното участие в мисията и 0,5% на Джакса които също са съдействали, които 0,5% може и да са повече от общия материал, който те успяха да, вържа, да върнат на борда на Хайбуса 2. Просто защото лопатката на Озирис Рекс явно е била доста по-щедра. А, мисията, малко прегор как премина мисията, тя стартира 2006 година, 2018, -та, 2016 по-скоро, 2018 стигна до Бено, до астероидът Бено, в 2020 година взе проби от него, в 2021 пое обратно към земята и за тези общо 7 години мисията е изминала 6,2 милиарда километра, докато върне материал от а, този скален къс с диаметър около 500 метра на земята. А, иначе Бено държи рекорда в момента за най-малкото небесно тяло, около, около което орбитирал човешки космически апарат. Хм. До сега не сме имали а, такава възможност преди. Надяваме се в бъдеще да все повече такива. апарати. А изминява, колко да беше чокатрико? голям бемо. 500, 500 метра. 500 500 диаметра. Диаметра. Боже ми. Маничко, ама все пак да. е страшничко, ако вземе, че ни удари. Да. Иначе това не е края на мисията. Това е най-интересното. Всъщност, както споменах, Озирис Рекс, апаратът е около голям колкото един автобус. И вече споменахме, че капсулата му се приземи в пустината Юта, но основната част от апарата остана в космоса. Какво стана с нея? Нали, логичното е да, ще изгорим в атмосферата, но не учените на НАСА са погледнали инструмента, който показва колко гориво има още мисията. Видяли са, че му остава още, ай, няма, казваме, бензин, но пропелант. И са решили да се възползват от тази възможност. Изчислили със специална траектория, по която апаратът да мине, да изхвърли съответно, капсулата с пробата и да продължи нататъка по новата си дестинация към нова мисия. Подобно на Джеймс Бонд, който веднага след като свърши мисията му, дават нова мисия или на мисията невъзможна. А, та 20 минути след като остави пробите от Бено, Озири Срек задейства двигателите си и пое в нова посока към новата си мисия. Като съответно вече апаратът ще се казва Озирис Апекс и той се е насочил към един друг астероид, Апофис, където ще достигне през 2029 година, когато същият астероид Апофис ще прелети много близо и до нашата планета, така че. Те първа апаратът ще има да свърши още малко работа. Той вече бидейки лишен от основния апарат, който събира проби. Няма да взема проби, ще го заснема, ще анализира с инструментите си на борда от разстояние, каквото може. Някои учени от нас пък предполагат, че може би ще му остане и малко тяга, за да мине и през още един астероид. Не е много ясно. Супер. Супер съвместяване на полезното с приятното. Много яко. Добре, следващата мисия е за космическата сонда Паркър, която е взела проба от Слънцето. Точно така. <сът> е, точно така, по инерция. А, ми... Това дали ще го доживеем? Някой с лъжичка да гребне от. Ами, не, тази аморфна е, е, не. Маса? Ли Северна Корея свърших тази работа. Така ли? Е, не си ли, ли спомняш, че изстреляха една мисия, която в техните медии беше представена като първата мисия на човечеството до Слънцето, в която а, техният апарат е гребнал буквално част проба от Слънцето Какво? и я е върнал, върнал я на планетата, Не. където лично лидерът Ким Чен Ун е имал възможност да я изследва и да я разгледа. <laughs> Тук логичният въпрос, Петко, логичният въпрос е нали, как обясняват медиите нали, големия проблем с приближаването до Слънцето, така че да вземеш проби от него. То, това ли е единствения проблем? Да те, са, са казали, че за да, се, за, да, за да се гарантира успеха на мисията, мисията е била свършена през нощта, Петко, когато Слънцето не грее. <съпь> това не може да е вярно, Никол. Това си го измисли, ще, ти намеря, Абсурд. Ще, ти, ти намеря статия по въпроса. Ай, ко <съпь> Дори, дори и те не са способни на да. така грандиозна глупост. да. <съпь> uh, oh. Връщаме се на космическата проба. Паркър е една от любимите ни космически проби, следващи Слънцето, след Solar Orbiter, към която имаме така сантиментални чувства. А, но Паркър наскоро се превърнава и в най-бързия човешки обект. Като не си спомням каква му беше точно скоростта, но доста по-бързо от вояджерите се движи и съответно това нещо се случи при едно от най-близките му преминавания до Слънцето. Като тогава космическата проба Паркър не докосна Слънцето, но докосна нейния своеобразен вуал короната на Слънцето, което е така най-външните слоеве от Слънчевата атмосфера на разстояние около 6,4 милиона километра от Слънцето. 692 хиляди км в час е Ми... скоростта на правата парка. Супер е! Да. What? Супер е смисъл, че така бързичко е да, за любителите да, на да, да. високите скорости. Мисля, че ще им хареса. Но няма да им хареса, разбира се, защото от пробата паркър няма добра видимост към слънцето, защото ако имаше всичко, ще, ще се стопи вътре цялата електроника. Та сондата е преминала през. наскоро. А, а, сондата е преминала през много мащабно слънчево изригване, петко тъй като бидейки близо до Слънцето, неизбежно си подложени на такива неща. Още повече, че в момента Слънцето преминава през своя Слънчев максимум, което означава, че този тип явления са и най-чести в, в сегашно време. И е заснела цялото нещо за първ път от толкова близо. Може да видиш тези невероятни кадри а, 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 за хората, които ни гледат в YouTube. За останалите може да. Възражаващо е, че са черно-бели, между другото. Да, ето тук, това е нормалният начин, по който изглежда преминаването. Сега ще видиш като премине през, през, голямото, големият облак на... Оф, не знам дали вече не го минахме този етап, но а, а бе, личи си много си проличава момента, в който да. преминава през а, облака от нагорещена плазма. А, Боже, от какво е направена тази сонда, бе Чу? а, ами, Тя има е топлинен щит отпред, но... Ега ти топлинен щит. всъщност това, което е, наблюдаваме е изригване на слънчева маса, ето на, на, на това. Е, сега ще видиш, тук се, тук се случва много яко, може да наблюдаваш много внимателно. А, а, всъщност това, което е наблюдавала пробата, а, е тук започват първите потоци. Глей какво wow. се случва? Глей какво се случва? Брутално. В смисъл, това е, апарата е преминал през това нещо, което се нарича изригване на слънчева маса или Coronal Mass Ejection на английски. Това нещо се е случило миналата година и е заснето на този клип. Като клипа има и много готина сонификация на данните, така че можеш да чуеш как звучат а, космическите частици, когато те удрят детекторите на борда на апарата, а, а, а когато а, си извън а, съответно, тази, този облак от плазма и, и когато навлезе вътре в облака от плазма, много е стряскащо. иначе, а... Тези Coronal Mass Ejections или изригване на Слънчева маса са, представляват силни Слънчеви изригвания, при които свръхгореща плазма бива изхвърлена от Слънчевата атмосфера с огромна скорост. Това е едно от най-... Между другото, това, което Паркър е заснел е едно от най-силните засечени до сега подобни изригвания. Тази маса бива изхвърлена, буквално милиарди тонове плазма от Слънцето бива изхвърлено с скорост огромна скорост, конкретно в случая с 1350 км в секунда се извърля тази маса. Тя трябва да се извърли с много висока скорост петко, защото ако извърлиш с по низка скорост, гравитационното привличане и магнитното привличане на Слънцето ще върне тази маса и тя ще се върне обратно на Слънцето. Ще се получи един такъв протоберанс, те са характерни такива приличащи на да. огнени мостове, да. при които от едната страна изригва, завърта се и се връща. Това е когато изригването не е с достатъчно висока сила и и, и скорост. Когато е с а, определена скорост, вече минава така escape velocityто на слънцето и излиза и се запътва. Посока на външните Боже. слоеве на нашата Слънчева система, включително и към Земята. За каква е енергия си говорим? Ми, не, не, това е. Не, да. Мисля, че е, е, е огромна маса. Смисъл, не е точно колкото една земна маса, ама доста огромно количество е, така, плазма. А, сондата е напра... Как оцелява нали, сондата, за да премине през това нещо и да оцелее, ами тя е направена от специални материали, които могат да оцеляват такива мощни изригвания предвидена, това не е голяма изненада, че се случва. Има мощен топлинен щит и всъщност нито един от апаратите му не сочи директно към Слънцето. Апаратите му са от обратната страна на щита и всъщност нито един от тях не получава директно данни. Затова тези апарати се наричат Remote Sensing. .е. Какво се гледа от всичките? Ами не просто апаратите засичат това, което минава от задната страна. А -а -а. Не са, не а -а -а. са телескопи в смисъла на думата. Mm -hmm. Не са оптични инструменти, да, а, са не друг тип, може тип, да бъде яче, а са очевидно. друг тип инструменти. И всъщност интересното на Solar Parker Pro е, че има автономна система, която засича на време подобни изригвания и предпазва инструментите на борда, като още повече затваря достъпа до тях, за да не прегорят чувствителните инструменти отвътре. А, съответно, тези, тази информация, която сме събрали при това изригване, може да, да ни помогне да разберем повече за тези опасни явления и как можем да ги предсказваме в бъдеще, защото някои от тях как може директно да застрашат а, технологичната способност на планетата ни. Технологичната ни цивилизация. Абсолютно. Да, поне трябва ни поне 20 минути предварителна. такова, ще се случва. Ами, ние май имаме 20, ама ако можем повече, ще бъде още по-добре. Да. В смисъл, една голяма част от тези коронални маса екшенс или изхвърляне на коронална маса са свързани с активността на слънчевите петна по повърхността на Слънцето, които представляват такива м... аномалии в магнитното поле на Слънцето. И обикновено, много голяма част и особено големите слънчеви изригвания започват от най-големите такива петна. Така че наблюдаването на тези петна, начина по който а, динамиката на, промя... на промяната на магнитните полета вътре в тях, може да ни посочи един ден. Да ни посочи някаква форма на, на зависимост, така че ние да можем да ги предвиждаме с няколко дни по-рано. Да, но паралелно с това трябва да има и някаква единна система за предупреждение. Разбира защото... се. Дали. Както и в момента вече започва да се заражда новата дисциплина за такава слънчева метеорология или космическо време, която именно това ще разглежда прогноза за това, какво, каква ще бъде активността на Слънцето. Как ли ще изглеждат метеороложките Ами, В тази гореща а, среда. Работки. Роботки, прести секси, роботки. О, джизас, за това е, първо не мога повярвам, ще го казах, извинявам се за проявата на лош вкус в, в ефира. Добре, хубаво, Нико. А, един от големите проблеми, с които се сблъскват астронавтите, е загубата на костна маса. Сега ние знаем как се справят. Спомням си няколко конкурси имаше обявени за това да се кръщават различни фитнес уреди на на борда. Това помниш ли? Не. Да, едното, едното беше, мисля, че пътечката беше кръстена на комика Стивън Колбер. Не знам дали си, дали си спомнеш, но да, има, има периодично такива конкурси, с които а, така, си избират имена на разни фитнес уреди. А, изключително любопитно е да наблюдаш как тренират астронавтите и те трябва да го правят доколкото знам всеки ден. Нали? Всеки ден. Всеки, ден. всеки ден по минимум 2 часа. Да. Това е абсолютният минимум, обикновено повече. Трябва по, по, 2, 3, 4, дори 5 часа. Представи си, това ти е още една трудова повинност. Да. Да. която трябва да изпълняваш, за да оцелееш, най-грубо казано. Абсолютно, да. Това е жизна на необходимостта. Не... То не, че нас тази не е причина, Аз лично не бих кръщал. А тези е, фитнес уреди на разни хора, а по-скоро би ги кръщавал на а, такива традиционни уреди за мъчение, които са използвани по време на Средновековието. Например, смисъл Iron, Maiden. Е Iron Maiden. Iron Maiden, да, Iron Maiden. Maiden. <laughs> ще бъде най-бруталният най уред. <към> Но, <към> иначе, както ти самия каза, космоса поставя много сериозни предизвикателства пред хората и тяхната физиология, която е възникнала в, като продукт на еволюцията която пък ни е адаптирала за да живеем тук на Земята, а не там в космоса. И едно от най-големите, един от най-големите проблеми е костната деминерализация, която се наблюдава при дълги престои в условията на микрогравитация. Това представлява, най-грубо казано, намаляване на костната плътност. А, това се случва, защото гравитацията Самата гравитация на планетата ни и нейната посока, нейния вектор, представлява важен дразнител, който се засича от различни системи в нашето тяло и е изключително важен при стимулирането на растежа и заздравяването на костите и тъканите ни. Поради тази причина в микрогравитация не само, че костната плътност се губи непрекъснато, ами различни видове травми зарастват значително по-бавно. Mm -hmm. Много по-бавно и много по-трудно, трудно, в някои случаи <към> не е напълно. Чакай, значи ли това, че ако раста с тежести на гърба, костите ми ще станат по-плътни? Да, разбира се. Да, но така ще се ограничи и растежа. Не интересна истината. Ако, ако растеш с тежест от едната страна, това означава, че костите ти ще се оплътнят само от едната страна. <към> костите реагират автоматично на всякакъв тип промяна на натоварването, за да, за да те адаптират към нея. Затова дори, а, тъй като. Костите всъщност са в един постоянен процес, динамичен на, на формиране и разграждане, един, един такъв динамичен процес на, на как да го... регенерация, Еми, Не. трансформация, непрекъсната да. трансформация, който представлява баланс между активността на два типа клетки. Ние сме го споменавали преди, едните формират тъкън, а другите рушат. Едните се наричат остеобласти, а съответно другите се наричат остеокласти. И тези две, два, две групи клетки, въпреки че едните работят, другите рушат, те не се мразят, те работят абсолютно в синхрон, така че когато едните рушат, другите да градят съответно това, което трябва. Като разрухата е необходима, за да може да се адаптира. А, абсолютно, абсолютно. И с оглед на това, например, ако дълго време ви се налага да носите, да кажем, тежка турба, Примерно, баба ви, ви е изпратила по влака е, картофи и лучец. И две дини. И две дини, точно така. В една от тия големите турби с е, тази кръстосаната шарка и веднага се сещат и нашите слушатели, какво имам предвид. Които са над 35 е, годишно. Е, разбира се. Между другото, баба ви е нямала никакъв проблем да го занесе това до влака. Вие се чудите нали, как ще стигнете до автобуса с това нещо. Обаче, тъй като живеете на другия край на града, съответно, може ви се наложи да носите тази турба Продължение на 40 минути или повече, буквално един час или повече такова натоварване от едната страна неравномерно, може да доведе до нива на промяна в, в, в структурата на вашите кости, които могат да се засекат с различни инструменти. Екат. Толкова са активни тези два вида клетки. Та! Връщаме се на костната плътност и на астронавтите. Сега астронавтите губят по 1% от костната си маса на месец, което е 12 пъти по-бързо, отколкото на Земята. съответно, при това се повишава значително риска от фрактури. Трябва, както казахме, трябва да тренират непрекъснато, за да се противопоставят на скоростта на тази загуба, което им отнема много ценно време, ценно време на екипажа, в което те могат или да почиват, или да вършат някаква доста по-важна работа, за която са изпратени да. там. А, Извинявай, само една скоба, а, а това остеопластите просто спират? Класти. Кластите. В случая, тези, които разрушават, те М -м. продължават да са активни, но остеопластите стават по-неактивни в микрогравитация, Точно, тъй като се така... спазва някакъв принцип на какво? На пестене на енергия? В смисъл М -м. тялото счита, че не е нужно да работи повече Именно. по това въпрос и спира да... Точно така, нарушава се баланса на работата между двете, при които обикновено едните рушат толкова колкото другите градят. Да. А в този случай, тези, които рушат, взимат надмощие на тия, които градят, които да. почват да мързелуват така малко. М -м. И, и, съответно, астронавтите започват да губят енергия. Да, тук просто това се това дължи на този е императив да се пести енергия М -м. при всички положения. А има, има и още един голям проблем. Не просто, че астронавтите трябва да тренират толкова активно, ами при някои астронавти това може да е опасно. Понякога тренировките могат да, да не се препоръчват този тип натоварване, който помага. При някакви състояния, да кажем, някакъв астронавт е, има някакъв проблем. Наскоро имаше един астронавт, който получи а, а, вътрешен съсирек. В, в тялото си, огромен съсирек в една от основните му, един от основните му кръвоносни съдове. А, той набързо изпи всички противосъсирващи на борда, там се наложи на следващата мисия да му бъдат изпратени нови такива лекарства. Whoa. Този астронавт със сигурност не е тренирал или е тренирал на улекотен режим за времето в което yeah, е продължила терапията, защото yeah. е опасно за него. Сега, а Скорошно изследване на учени, публикувано в престижното издание Microgravity, което е подразделение на семейството Nature, а, така казвам го с задоволствие, задоволст медец в устата ти. Направо. Абонирали си към Microgravity? Да, не съм абонирана силно учените много се радват и се хвалят на всичките си познати учени, защото другите им познати няма да разберат защо толкова се хвалят. Но всъщност те са публикували много интересно изследване което демонстрира нов начин за значително забавяне на процеса на загуба на костна плътност при дълготрайно пребиваване в космоса, като те всъщност са разработили нов медикамент на основата на човешкия протеин НЕЛ-1. Това е една сигнална молекула, която контролира растежа на костната тъкан в организма ни. Сега преди няколко години е установено, че инжектирането на НЕЛ-1 ускорява регенерацията на кости и хрущяли в тялото на гризачи. Тоест, те са стъпили на предишно изследване, но са разработили фактически по-различна, модифицирана версия на този естествен, тази естествена молекула в нашия организъм, а, която да действа, да е по дългодействаща форма, всъщност благодарение на тази доразработка на, на Апгрейднали сме природата, фактически, по този начин. Благодарение на, на този апгрейд. А се удължава полуживота на молекулата от 5,5 часа на 15,5 часа, което помага на нали, астронавтите да не се налага непрекъснато да зинат хапчета, ами само веднъж на ден. И освен това, а, модификацията дава възможност тази молекула селективно да достига и да прониква в костната тъкан и това означава, че тя няма да има странични ефекти, отивайки в други тъкани, където не трябва да ходи. Съответно, медикамента ученици са го изтествали на 40 мишки, които са прекарали 9 месеца на Международната космическа станция, 9 седмици, извинявам се 9 седмици е Международната космическа станция като половината съответно получават медикамента, другата половина са контроли и след завръщането си на земята което е първото завръщане на живи гризачи на земята от страна на нас от доста време, след завръщането им на земята се мери косната им плътност най-вече в областта на бедрата, раменете и гръбнака и това, което ученици са установили е значително подобрение Значи при контролните животни костната плътност се намалява с 10-15% за този период, което е скандално. Те са станали почти хрущяваните кости. А, но при тези, които са получавали медикамента, тя или е намаляла съвсем леко, в рамките на около 1%, или дори при някои животни се е повишила с 3-10%. Тези Ахе. животни... Не са били подлагани на различен режим на тренировки спрямо другите животни, просто са поемали медикамента. Сега това са много важни резултати за бъдещи космически е, изследователски мисии, особено такива, които са свързани с дълъг престой на астронавти, например, е, амбициите ни е да изпращаме хора към Марс, към астероиди, комети и други такива тела, които не са съвсем близко до Земята. И е, вероятно, ако резултатите се потвърдят при хора, т.е. тъй като този медикамент все още не е естествен върху хора, но вероятно ще работи. Когато той бъде естествен върху хора и ако резултатите са наистина толкова добри, колкото и при гризачи, ефекта може да бъде използван всъщност, на основата на тези медикаменти, които Нали, тук си говорим за космически изследвания, но и тук да земята те могат да бъдат полезни, тъй като могат да се използват, например, за лечение на остеопороза, която е голям проблем, особено при жените след определена възраст. А това е следователска работа, която е извършена от кой? В смисъл, да. Това не е фармацевтична компания, която го прави, това е космическата. Не, не, това са учени, учени, учени от... които работят съвместно <към> с НАСА. Те не са, доколкото знам, учени от НАСА, да, да. но те са кандидатствали по проект а, на НАСА за... и техният проект е одобрен да бъде изпратен на Международната космическа станция. Това е много сериозен бюджет, със сигурност, но резултатите са страшно, страшно обнадеждаващи. Да, и е просто показателно какви спиловър ефекти могат да имат. Различни изследвания, то включително от публични институти, които, които работят с, с, с публични средства. Често пъти биват подценявани, но ето на. лечение за. пороза може да дойде от едно изследване за това как да предпазим астронавтите от костна деградация. Как Суп... да, да предпазим мишките астронавти? Мишките астронавти. Да. Те са бъдещето <laughs> на космическите изследвания. А, добре, хубаво. Нататъка с интересните телесни новини, Никола, не съм... А, е се коя път, част не? на яйцето, Петко? Ти да. сигурен съм, че ядеш яйца. Да, я. И яйца. обичаш яйца. Да, коя със, част сигурна. на яйцето ти е по-вкусно? На белтъка или жълтъка? Жълтъка ми е по-вкусно. Жълтъка ти е да, по-вкусно. Като пораснах, осъзнах неговите качества. В смисъл, това е така наречения quart taste. Нали? С времето хората почват да обичат повече жълтъка, отколкото белтъка. Бе, а ти знаеш ли всъщност, че хората също имаме жълтък? Не знаех никога. Не знаех и ме е срам да си го призная, но... но не, не, но не, то знаех. Няма, няма какво да те е срам, тъй като фактически доста хора нямат идея. А че... ето го. Аз такава снимка съм виждал десетки пъти, но не, не съм... си го разпознавал. Това е жълтъка. Точно така. А то си прилича и, на жълтък. Всъщност жълтък хората имат само в най-ранните етапи на своето развитие в отробата. Всъщност човешката жълтъчна турбичка, както се нарича това нещо, е първото нещо, което може да бъде забелязано след началото на развитието на ембриона, още преди неговите други структури да бъдат добре формирани и отдиференцирани. И а, всъщност той често се появява едва няколко дни след началото на оплождането. А, съществуването на тази жълтъчна турбичка е добре известно при бозайниците, но нейната функция до този момент си оставаше мистерия. Сега, за разлика от бозайниците, при птиците. Как може това да е мистерия? Бе? Ще се побъркам. Как може е, още не да не знаем, знаем за какво и... служи жълтъка? Се си мислиш, че някои науки са стигнали деца ви до крайна... Винаги има много неизвестни. В смисъл, ако хората си мислим, че всичко сме открили, по-скоро сме егоцентрични. Е, такива елементарни неща виж, не ги знаем. Също знаем при птиците как работи това нещо. Той жълтъка или жълтъчната турбичка при. При, птиците, при птичите яйца е много добре развита и функциите са му супер добре познати. И те не са да стане хубав умлета. Имат други причини, нали? А, по, а, основната причина е, че птичите ембриони се развиват, в, както казахме и добре знаем, в яйца, които се отделят от метаболизма на майката. Смисъл майката снася яйцата и оттам насетне те си автономни. И трябва да се оправят сами. А, -а за това няма логика при хората. Майката не може да ги храни, а те се хранят почти изцяло за сметка на този жълтък, който с да. течение на времето намалява докато пък ембриона запълни цялото пространство вътре в яйцето и се стигне до момента, в който трябва да излезе на бял свят. Чакай, Филинците. нека да предположа, това е някаква форма, някакъв атавизъм, смисъл, ще се окаже, се че накрая е абсолютно безполезен този жълтък. Еми, ще, ще стигнем и до там, сега, повечето бозаници имат плацента, както знаеш, и тя позволява непрекъсната обмяна на хранителни вещества между майката предаване на хранителни вещества, кислород, растежни фактори, които са нужни за развитието на ембриона, от майката към ембриона. Сега, защо тогава в най-ранните етапи на развитието на ембрионите на бозайниците, когато те са най-уязвими, те изразходват толкова много енергия, за да формират тази жълтъчна турбичка, която не само, че в нито един етап не съдържа хранителни вещества, необходими за плодъни, ами отгоре на всичкото, на края на първият триместър, Започва да атрофира и тотално се резорбира. Изчезва, Няма и следи от нея след това. Сега, някои учени са точно като теб. Те смятат, че това е някаква форма на еволюционна реликва или атавизъм, както казати и която не е била подложена на негативен еволюционен натиск и затова не е изчезнала. Други учени пък продължаваха години наред да търсят функциите и ето, че най-сетне, може би, те са я открили. Сега ново изследване, публикувано от учените от Welcome Sanger института в Великобритания, показва, че въпросната жълтъчна турбичка е най-вероятният източник на много от първите специфични клетъчни компоненти и ензими от критична важност за новоразвиващия се ембрион, както и на първите, едни от първите кръвни клетки, изграждащи бъдещата му имунна система. А, той е като раничка с неща, точно така. Раничка с неща, които той постепенно си взима и разпределя в тъканите, които където и както са му необходими. Как са го направили това нещо? И защо не е направено до сега? Това е логичният ти въпрос. Как може да не знаем? Ами, Петко каза, че това нещо е свързано от една страна с ужасно много труд и от друга страна с много. Нова технология, която е налична горе-долу скоро. Става дума за така нареченият метод за секвениране на отделните клетки, или на английски Single Cell Sequencing, при който можем да установим какво се случва в метаболитно отношение във всяка отделна клетка. Клетка по клетка, с разделителна способност една клетка. Сега. За целта учените, защо казах много труд, учените са използвали 170 000 отделни клетки от общо 10 човешки жълтъчни турбички и са секвенирали РНК-то на всяка една от тези 170 000 клетки. След което а, нали, по този начин те са разбрали какви РНК се а, какви РНК се произвеждат във всяка от тези клетки, което пък им дава каква информация, защото РНК-то даваше какво? инструкции в реално време за това какви бълтъци да бъдат генерирани в съответните клетки и това пък означава каква функция да изпълняват съответните клетки. Сега, още по-яко е, че те са успели да проследят различните насоки давани в различните етапи от тяхното развитие на ембриони, т.е. как се променят. В един случай една клетка изпълнява една роля, след това обаче тя трябва да постепенно да промени своята роля или своята активност, което се отразява като промяна в рнк което има вътре в клетката и съответно експресията на различните протеини. Сега те са взели данните и са ги нахранили, разбира се, в някакъв а, алгоритъм машин learning, защото няма как да се обработят на ръка 170 хиляди информацията от 170 хиляди клетки, при условие, че на всяка от клетките а, генерира хиляди различни видове десетки хиляди различни видове ренки. Сега, а, и всъщност учените, след като са анализирали тази информация, те са я сравнили с тази при други бозайници, например от лабораторни бишки, са открили, че конкретно при човешките ембриони, експресията на РНК е доста различна. Има, има разлики, което пък може да ни помогне да разберем по-добре какво се случва в тези най-ранни етапи от развитието на човешките тъкани при човешките ембриони. Иначе с всички тези изследвания учените са установили и нов път по който се образуват макрофагите. Макрофагите са имунни клетки, които се борят с нашественици, като ги поглъщат. Макрофагите изпълняват и други роли, те могат да поглъщат и наши собствени клетки или части от тъкани, които вече не са нужни. В, началото, в началните етапи на формиране на ембриона той непрекъснато всеки ден се ремоделира. Ли, знаеш, първоначално изглежда като рибка, после става като гуштерче, после опашката му изчезва. Това се минава през цялата картинка. А, точно търна. така. И а, на всички тези етапи много тъкани трябва да се разрушават и част от макрофагите, които изпълняват тази роля, идват от жълтъчната обвивка, а, което е абсолютно различен механизъм от този, който ни е познат и който е известен в по-късни етапи от живота ни, когато макрофагите се формират основно от предшественици в стволовите клетки на костния ни мозък сега, това освен, че е интересно може да се окаже и много важно за диагностициране на някои заболявания на имунната система а, които се развиват в най-ранните етапи от развитието на плода в отробата като например много левкемии които за съжаление нерядко се развиват и чуваме много често за малки деца които страдат от така наречените рак на кръвта или левкемии като това изследване съответно дава надежда, че в бъдеще можем да развием нови методи, за, както за ранна диагностика, така и за терапия на подобни разстройства, но според мен най-интересното от тази новина е, както каза ти, че никога не е късно да разберем нещо много дори за самите себе си, да. които смятаме, че толкова добре познаваме. Да. Жълтък, Петко. Не знам, просто опитам се да се сетя за нещо друго, което е толкова очевидно и все пак още непознато, но съм сигурен, че следващия епизод ще го чуя никога. <сък> не знам. Аз не знам какво количество е опитам се, да се вложи в някакъв тип бозайнически омлет, това нещо. Ио. Просто... Ио, Нико. да. да. Ио. А той не става много голям, нали? Ти каза в най-ранната най най фаза, всъщност. Не, не, че е Разбира се. Че е маса. Ако... Мастаза. ако използваш ембрион от крава, да. Може да стане е... за умрец. Че... Извиняваме се на всички вегетарианци, вегани и всички, всъщност, нормални човешки същества, които отново. Да, за проявата на лош вкус от наша страна. И за всички е, любители на децата, които кои, кои <към> ги по този начин. Абе, Никола, до сега не е ли имало преродилни вакцини? Защо това е... А ти ме изненадваш с това, че е първа. Се си мислех, че до сега е имало някакви Ето. методи за... Аз много Пренатална обичам, вакцинация. много обичам, това е моя кос в този подкаст Петко, от време на време те изненадвам с очевидни неща. Всеки ден, да, Никола. <към> да. <към> ами да, всъщност това е наистина първата преродилна вакцина, която е одобрена в Съединените щати, Става дума за вакцина, която FDA наскоро одобри с цел тя да бъде използвана за стимулирането на образуването на имунитет от деца, докато те са още в отробата. Вече говорихме си за ембриона, говорихме си а, жълтъчната обвивка, как му помага, образуват се макрофаги и така нататък. Да. Обаче в по-късните етапи от неговото развитие, ние трябва да почнем да го подготвяме това същество че ще излезе на белия свят и ще разбере, че не е толкова бял, колкото му се струва първоначално и от опасности фактически дебнат от всякъде. Особено такива, които са микроскопични, които не можеш да видиш, и родителя не може директно да го защити от тях. Да. А, и а, всъщност, една от тези опасности е така наречения респираторно синцитиален вирус или RSV и вакцината е насочена именно към него, а той от своя страна причинява заболяване на горните, но и с афинитет да слиза надолу към долните дихателни пътища, въпреки че този вирус може да засегне всякакви възрасти. Той най-често и най-тежко протича при малки и новородени, малки деца и новородени бебета. Да. Там протича най-тежко, то не е очудващо това нещо, тъй като те все още, имунната им система не е достатъчно развита на този етап и съответно всякакъв тип такива заболявания може да са доста по-опасни за тях, отколкото за възрастни хора. В интерес на изпитането, респираторно-сенцициалния вирус е и сериозен проблем за възрастните хора, при които много <към> често води до подобни сериозни осложнения, каквито и при новородените бебета, свързани с образуване на бронхити и пневмонии. А както знаем, пневмонията е един от водещите убийци на възрастни хора. Да. Понякога даже по-честа причина от някой видове рак. Сега, Новата вакцина цели да предотврати точно тези ранни инфекции, възникващи най-често до 6 тия месец на, на, бебето. Казва се, вакцината се казва Абрисво. Петко повторила. Абрисво. Е, е, е. Аз го чета, Никола. Добре, това ти помага, но отвратително. В смисъл, понякога се как ги измислят имената. Е, ми. А, може да направим отделен епизод за избирането на имена в фармацевтичната индустрия, защото там е скандал. А, сега, Абрисво е разработена от добре познатата ни компания Pfizer. Сега, преди ваксината е била тествана и е одобрена за хора над 65 години. Тоест тя вече се използва в обращение, но промяната, която се случва сега, е, че тя е ребрандирана за използване и при. Сега ще разберем. Сега много източници цитират, едва ли не, че иммунизират бебетата още докато са в отровата на майката. в мозъка Директно и фокот. Тък, Между <сълчай> това не е, добър, не е добра идея, тъй като кото е така от групата на така наречените имунопривилегировани органи, защото а, заради подвижността на очната ябълка, а, тя, а, окото няма пряк контакт с околните тъкани и затова имунните, имунната система и клетките на имунната система не могат да навлизат в окото толкова добре. А. И затова окото се защитава с отделяне на множество такива секрет, който съдържа защитни вещества в най-висока концентрация. Това не е само лизозим, има разни дифензини и така нататък. Един коктейл от защитни вещества, тъй като... То си има собствена имунна система. Има си собствена имунна система, тъй като не могат да. не може тежката артилерия да влезе там. Тесни са улиците. Ха! Ето. Да, ето всеки не ден. си бъдете вакцина в окото. Сега, интересното е, че вакцината нали, няма се дава, очевидно, с самни от на бебето. Вакцината ще се дава на майката, която, благодарение на плъпната връв и връзката си с плода, ще предаде образуваните от нея антитела на бъдещото бебе. Като там е много интересно, има специален механизъм Петко, който. А, Представлява една своеобразна молекулярна помпа, която реално прехвърля антитела от страната на майката в бебето. И ако мерим концентрациите от двете страни на въпросните антитела, до вторият триместър концентрацията на антитела от страна на майката е по-висока, защото няма как да прехвърлиш нали, толкова антитела да. от другата страна. Обаче се оказва, че има как. Защото тези помпи в третия триместър се активират толкова много, че концентрацията на антитела от страната на плода става много по-висока, отколкото на майката. Буквално детето, майката помпи антитела в бебето, е. за да го подготви за. Това, което ще го очаква в БДС. Това е страхотен механизъм на природата. Само замисли се колко е елегантно това нещо. Mm. Тъй като майката в момента тя се сблъсква с средата, в която бебето ще живее, тя я обитава и се е срещала с всички патогени, които са наоколо, изработва а, имунна, имунни фактори, съответно антитела, които след това дава на бебето на готово за да може то в този първоначален период на уязвимост да не е толкова уязвимо. Това е супер готино и нали, ние всичко предсакваме. Например, когато разни хора решават, че трябва да се преселят а, в друга държава точно докато са бремени или малко преди да родят, защото когато отидат на чужда територия и родят бебето си там, а, мигновено то се превръща в граждани на тази държава. Те могат да изберат какво гражданство да му дадат и, например, да родят в самолет. В този случай могат да изберат коя от двете локации да, да даде гражданство. И в някои държави това пък дава възможност на. Майката да получи също гражданство за тази държава. Както и да е, оставаме политически. Ама чакай, това, това е вредно, защото изведнъж сме на шираско средата. Бебето се ражда в среда, за която не е подготвено реално. Защото майката не е обитавала а, и не е разработила антитела там. Да. Както и да е. Сега, връщаме се на тази вакцина, защото за нея ще си говориме, да не се отклоняваме толкова. А, сега, тестовете с въпросната вакцина са извършени на повече от 7000 бременни жени в последното си тримесечие от бременността и показват, че 82% от новородените бебета до третия си месец са напълно предпазени от сериозни заболявания на долните дихателни пътища, а в последствие 70% продължават да бъдат за, да бъдат защитени и до 6-я месец. Сега работата върху вакцина срещу този вирус не е от вчера. А, има една друга компания, GSK се нарича от големите фармацевтични гиганти, по-известни като Big Pharma, които също имат одобрена вакцина срещу респираторно-синцетиалния вирус за хора над 65 години и искат да си я пребрандират и за бебета, но в случая така Pfizer ги изпревари малко. Иначе а, както споменахме, това е първата такава вакцина в света, защото има много вакцини, които са одобрени да се поставят и на бременни жени, с цел да се подпомогне техния иммунитет и се знае, че понякога образуните антитела в резултат на тези вакцини могат да се намерят и у новородените бебета. Например, такива вакцини, които се препоръчват за бременни жени са дифтет кок или комбинираната вакцина срещу дифтерия тета носи коклюш, грипните вакцини, че даже и вакцината срещу COVID също се препоръчва за бременни жени, но до сега те са одобрявани на принципа, че не са опасни за плода, а не че са предназначени за него. Аха. В смисъл, в кохортата от тествани хора, винаги се набират и бременни жени, върху които просто да се докаже, че е безопасно за плода това нещо и, и съответно и за майката в този период на, на нейната бременност. Но никога до сега нали, не е така вакцина, не е разработвана и брандирана изцяло с тази цел майката да я получи не толкова за себе си, а за да защити своето бебе. А, иначе има и други начини да се бориме с респираторно синцитиалния вирус. Например, AstraZeneca пък са разработили моноклонални антитела, т.е. те изпълняват ролята на майката, произвеждат антителата обаче изкуствено и после могат да ги префърлят на деца, които са болни или, или са на път да се разболеят, но както можеш да се досетиш, това е ужасяващо скъпо и не е за предпочитане. Сега, от тук на сетне какво следва за тази вакцина? От тук нататък Центъра за контрол на инфекциозните заболявания, или така наречено CDC, трябва да реши кой и кога ще има възможност да получава тази нова вакцина. От тази страна на океана Европейската агенция за лекарствата, ЕМА, вече препоръчва вакцината за одобрение и в Европа. Ако Европейската комисия разреши поставянето и в Европа, тя ще бъде налична за бремени жени още от до година. Така че тази новина е и актуална в интерес на истината. Надеждата е, че това може да предотврати над 200 000 хоспитализации на иначе напълно здрави деца до 5 годишна възраст, само в рамките на Европейския съюз. Така страхотно. че страхотно! Аз само се чудя тази настинка, кога ще преборим бенекола. Да, между другото, респираторно-синцециалния вирус при нормалните хора причинява заболяване, подобно на настинка. Да. Може би на моменти по-леко, на други моменти малко по-тежко. Както сме казали, на настинка обединява поне. 200 различни вирусни причинителя и поне още толкова бактериални. Което означава, че ние не можем да направим вакцина конкретно за това, което наричаме настинка. За това, което Борим наричаме настинка, не, но за всеки един от тези компоненти, особено тези вируси, които са с най-висок риск да причинят тежко заболяване, тежка форма на заболяването или някакъв друг тип а, а, тежко прекарване, включително и смърт, например от много тежка пневмония, можем от тези неща да се защитим, така че настинката да е точно това, което наричаме, в смисъл просто настинка. Просто настинка. Добре, се възползвам от твоята експертиза на имунолог, не практикуваш, но все пак доктор а, на науките. Нали? Не казвам глупо. Не, да. така е. така Не е, да. доктор на науките малко по-звучи като голям доктор. Ти, просто... ти си малък доктор. Малък доктор. Малък доктор. Малък. Но голям човек. <laughs> а, сега приближаваме естествено периода на, на, на стинките, заболяванията и на грипа. А ти препоръчваш ли? Аз успях между другото да се вредя в момента да купя вакцини все още от магазина противогрипни и мисля тая година да си бия. Mm -hmm. Препоръчваш ли Никола или какво би казал? Препоръчвам, разбира се. Аз даже между другото <към> се загледах и в новата вакцина а, за COVID. <към> Която наскоро обявиха в поновините дори казаха, че започна нейното разпространение. Новата вакцина за COVID, между другото, е адаптирана към най-новия щам, който в момента е в разпространение. Не съм сигурен дали най-най-най-новия, -най mm -hmm. но при всички случаи е доминиращото семейство вируси в момента. А интересното за тази вакцина което според мен би развълнувала нашите съотечественици, е факта, че а, в България ние получаваме тази вакцина като част от споразумението, което беше постигнато на ниво Европейски съюз, с помощта на което всяка отделна държава например, от Европейския съюз получава определено количество а, вакцини от трите основни производителя на вакцини, като там има едно такова преразпределение, през определени етапи получаваш определени количества, като това, което направи Европейския съюз, е, че ние предплатихме. Предплатихме mm -hmm. огромно количество вакцини. Както знаеш, печално известни сме с и факта, изхвърлихме 90 от че изхвърлихме огромно количество от тези вакцини, но договорът задължава компаниите периодично да ни доставят нови бройки от апгрейдваните вече вакцини mm -hmm. и всъщност ние сега ще получим Поредната така, поредният такъв бач вакцини, а, партида, нали, за да не ме обвинят хората, че ползвам някакви англицизми, поредната партида вакцини, в случая най-новите такива, интересното, към което така се опитвам да нагнетя малко съспенс, е факта, че в а, голяма част от европейските, западни, западноевропейските държави, особено в Штатите... А, Въпросната вакцина и количествата й са доста ограничени, особено предвид огромното количество желащи, така че те се налагат да приоритизират първо уязвимите групи mm -hmm. и хора. А това са хората над 60 годишна 60-65 годишна възраст хората с хронични заболявания хората, които работят по социални домове и често се сблъскват с да, имат рискова работа и често могат да заболеят с COVID но често се сблъскват с много хора и така нататък, уязвими хора от болници здравни работници и така нататък. за останалите хора, Петко тази вакцина, тъй като по това време горе-долу из, изтича а, мораториума върху а, това тези компании да предлагат тази своя вакцина безплатно. И всъщност това, което се случва е, че в тези държави хора, които биха искали, които не спадат към нито една от тези групи, които споменахме, но биха искали да получат все пак вакцината, ще я получат на доста сериозна цена. Ха. И те бяха, компаниите бяха много сериозно критикувани. Каква мислиш, че е цената на една доза от тази вакцина. Да, трябва да кажем, че тази вакцина се получава само в една доза. Което а, е удобство. Питаш ме какво за мен е доста сериозна цена. Ами да, за вакцина. Не мога да преценя. Ти в смисъл, колко плати аз... за грипната ти? За грипната 25 лева. 25 лева. Добре, за вакцината за COVID, ако живееше в щатите, трябва да платиш 120 долара. Е... 110 паунда в Великобритания. А в България каква е ситуацията? Ние ще Тези плащаме... вакцини ще са безплатни. Аз имам достъп в момента до такава вакцина, ние може да се вакцинираме вече. Къде? Ами, нямам, да? нямам, представа в момента къде са актуалните вакцинални центрове. Това може да се провери в, Регистъра, в, Регистър, в рези, в регионалното рези за съответния град. А там дали моми набият и в рези противогрипната и... вакцина? В резито не, ама е, в болницата със сигурност могат. Да, носи, си, но не е желателно двете вакцини да се слагат едновременно. Хубаво е да се остави някаква Колко? интервал от поне две седмици между тях. Коя да си бия първо? Ако се налага и двете да си ги биеш, мога да направиш тарикатурка, едната да си слушаш едната ръка, другата в другата ръка. Това е, е нали... <сълък> малко шантабелско е. Ага. По-скоро бих ти препоръчал да ги разместиш в времето. Но кое е според тебе е по-приоритетно? А то нали има комбинирана бе човек? Извинявай, между другото, че те поставям в ситуация, в която комбинирана е, между да двете няма. Комбинирана за COVID и... Грип. Нямаше ли такова нещо? В момента не е. Замисля се да има такава, замисля но, се да. Ага, ага. но няма. В момента Добре. са отделни. Иначе ти ме попита дали препоръчвам. Не мога да кажа конкретно за грипната вакцина. Отдавна не съм следил какво се случва там. А, не знам доколко точни са били прогнозите за последните два грипни сезона, които бяха много необичайни. Те малко закъсняха се ами човек, те са, си, спомнявам, човек се много. те са, Да, те са много необичайни, заради факта, че имат друг доминиращ вирус, който mm. измести до голяма степен грипа и съответно те имат много по-малко данни за грипа, по които да си да. задвижат а, техните прогнозни а, алгоритми и затова не е съвсем ясно, не съм следил, признавам си, не съм съвсем подготвен по темата. Аз лично няма бързам с грипна вакцина на този етап, но това си е лично мое решение. Ако ви имате възможност да си я е поставите, сужет си е хубавото на грипната вакцина че не може да бъде вредна, може само да ви е полезна. Най-лошото, което може да стане, е да ви е безполезна. Да, просто защото сме се били твърде рано преди сезона. И или не е толкова, нещо или пък примерно ако не са оцелили усе... доминиращите доминиращи щамове да. и вакцината може да не е толкова ефективна, примерно ефективността и да не е обичайните там. 30% до 60%, ами да е доста по-ниска. Да. Но може да се оцели. Чудеско. Там е малко рулетка. Супер! Мие, благодаря за съветите, Никола, за интересните новини. Приятели, вярвам, че ви е било интересно. Коментарите обикновено по в YouTube видеята го показват това нещо. Така че, а, благодаря ви, че ни слушате, благодаря ви, че ни харесвате, благодаря ви, че споделяте и се сабскрайбвате към нашия канал. А, вероятно, не малко от вас знаят, че сабскрайбайки uh, се, лайквайки like и проче, това си е един нов ревеню стрим или поток на средства. <съща> или uh, така, това е един хубав начин, безплатен за вас, uh, с който може да подпомогнете uh, нашата дейност. Иначе, ако искате да го направите по директен начин и така, комуникацията на и рацио конкретно са вашата любима кауза, може да ни подкрепите в сайта patreon.com на клона на черта RACIOBG или да отидете на RACIOBG на на черта Support и да видите там с какви да ни опции дарите, Да ни дарите една анг... великобританска английска вакцина е, какво, а, за COVID. <laughs> <laughs> да. Не, е, ще, си, е, я купиме. Ще си я купиме, да. <laughs> Ти представяш си, да, поморете ни, приятели, защото си купиме микрофон. Пари, си ще си купиме цял микрофон за тия пари. Абсолютно. Добре. А, да, благодаря, Никола. Хубав ден на теб, приятелю, и хубав ден и на вас, скъпи слушатели. До скоро и от мен, чао!